Здравейте! Ние сме онези, които не определят нещата с горе-долу. Ние сме онези, които измерват в максимална точност. Това е така, защото ние винаги работим с еталон. Ние сме Българският институт по метрология. Замислили ли сте се, кой всъщност определя точното време? Точно така. Ние следим за това да бъдем в час, минута и секунда с целия свят. Точно както определяме и нивата на звука на радиоапарата, силата на осветителните уреди, напрежението, с което работи телевизорът, или колко точно е 1 килограм. Ако знаете как да измерите нещо, ще знаете как да го контролирате, оформите, развиете и подобрите. Измерването е било мечта и цел на човека от древността до днес. Нашата дейност е всъщността на технологичната иновация. Да, всичко това зависи от нашата дейност. Метрологията или измерването влияе на всеки един аспект от нашия живот. От начина, по който консумираме, до начина, по който произвеждаме. Живеем в мрежа от свързани системи, в която различни технологии се съчетават и съжителстват. Метрологията определя доверието и сигурността в тази система, за да може всичко, навсякъде, да функционира така, както трябва. Българският институт по метрология. Това сме ние.